Както знаете, съм голям фен на Logitech и всичката ми периферия е тяхна и точно за това те ми изпратиха Logitech Pro 2 Lightspeed. Безжична геймърска мишка, която продължава традицията на своя предшественик Logitech G Pro Wireless. При отваряне първо виждаме самата мишка и разбира се, трябва да ви покажа това. Има опътвания, които никога няма да прочетем. Type-C кабел за зареждане, тази малка кутийка с 4 приставки за бутоните и приемника, който идва с Type-C преходник. Pro Lightspeed 2 има симетричен дизайн, който е подходящ както за дясна, така и за лява ръка. Направена е от матова пластмаса, която не задържа пръстови отпечатъци и идва в бяло, черно, бутоните имат звучен клик и реагират моментално. Те ползват оптично-механичните Light Force свичове на Logitech, които ви гарантират дълъг живот и защита от нещото, което приключва живота на повечето мишки, а именно коварния двоен клик. Ако искате да видите пълното ревю, в което показвам кустомизацията и софтуера на мишката, може да го направите в YouTube канала ми.